Чухте, има подписка пък за обратното, да не бъде бутан паметника, има архитектурни стойности, има защита на авторското право, има двустранна спогодба. Вие реагирахте така с усмивка на тази двустранна спогодба между България и Русия. Да, но мне сложно говорить. Трудно ми е да обсъждам този въпрос. Аз не съм гражданин на България. Разбира се, българското общество трябва да реши съдбата на този монумент. Но аргументите на представителя на движението на русофилите, трудно ми да се представя целите и задачите на това движение, но аргументите му са абсолютно смешни. Какво общо има конвенцията? Това е при първото. Кой е питал за авторско право по времето на социализма? Кой е обръщал внимание на авторското право? Строителството на монумента е било по решение на ЦК на БКП, а не на базата на референдум, на някакви допитвания до населението, дали трябва да се строи такъв паметник. Вижте, струва ми се, че докато руската външна политика, привържениците на руската политика не спрат да лъжат хората, не спрат да лъжат своето общество, нищо хубаво от руската външна политика няма да излезе. Мен ми се струва, че има тук един друг казус, който не бива да пропускаме, Лади, и то е, ако не ме лъжи паметта, има решение на Столичния общински съвет този паметник да бъде демонтиран. Дори когато това решение се взе, тогава първата заплаха беше, че ще строят мол там. Нали? И ти трябва да спасим паметника, за да няма мол. Защо това решение не се спазва? 93-та година, тук нямаме представител на Общинския съвет, трябваше да дойде госпожа Алексова, но 93-та година е всъщност решението за демонтирането на паметника. Имаше интересна реплика от господин Памфилов в студиото, който каза, че всъщност построяването на този паметник не е взето с някакъв референдум и в крайна сметка в действителност не е ли чисто български въпроса за това дали трябва да се демонтира или не този паметник? Естествено, че въпросът е чисто български. Съжалявам, че регламента в предаването е такова, че съм в малцинство и нямам право да говоря. Аз исках да се доизкажа. Значи първо аз спрях до това, че има различен прочит на историята. Няма да влизам в момента в исторически спорове с господин професора, нали, макар че може и това да се случи, нямам нищо против някога. Различният прочит на историята дава различно тълкование на историята. Също няма да влизам и в това различно тълкование на историята. Но за нас в момента, според мен като нация, е най-важен трети аспект на това, което искам да кажа. Той е чисто цивилизационен. Сблъсъка между нас и господата, които са за свалянето и събарянето и преместването на този паметник, е чисто цивилизационен. Ние смятаме, че трябва да сложиме край на разделителните линии. Да се делиме по етноси, турси, цигани, българи, комунисти, фашисти и нам какви си. И че слагането на края на тези разделителни линии означава уважаване паметниците както на едните, така и на другите. Защото ако не разбираме какъв е ценностният проблем, това означава, че ние за сега ще почнем да спориме. Не дай Боже, ще почнем като преди 10 години да се ритат по кокълчетата и да си бият юмруци тук пред този паметници. А не дай Боже, като преди 60 години да почнем и да се стреляме. Трябва да е ясно и на противниците, и на застъпниците на този паметник, че за този паметник има хора, които са готови и да се стрелят, и да се ритат, и да се бият. Така както ние не закачаме паметниците на палачите на нашите бащи и деди, така не закачайте и вие паметниците на нашите защитници. Благодаря. Така, Лади, дай ми само думата, Лади. Първо да кажа няколко думи, защото господина твърди, че е в малцинство, пък никой не му дава думата. Напротив, той говори повече от другите. Не знам защо е в малцинство. Ние сте поканили всички хора да дойдат, да си кажат мнението. Аз само ще добавя, че тук зад гърба ми, между това студио и Международното събрание, се намира паметника на цар Освободител. Ето, този паметник на руският император, който освобождава България от турско робство. Никой не е дошъл, никога не е имало дискусия, каквито и да са били отношенията между България и Русия и България и Съветския съюз, между правителствата, защото между народите винаги са били великолепни. Никой не е дошъл да иска да го бута. Напротив, народът е благодарен на този народ, на този император, на този цар, че е свършил тази работа, че Русия всъщност върши
най-важната работа на финала и освобождава България от турско робство. Но другия паметник на съветската армия е повод за напрежение и конфликти непрекъснато. И от тази гледна точка, ако господина иска да паднат разделителните линии, ами нека да паднат. Нека махнем паметника оттам, да го прехвърлим някъде настрани и няма да има повече разделителни линии. Няма да се стрелят, както той плаши. Да, искам да дам, понеже иска думата, кажете. Искам да кажа нещо, което касаеше първо тази спогодба. Тя много често се цитира, договора за дружески отношения между Русия и България от 1992 година. Там има един единствен член, тя даже е в чантата ми, но не мога да го цитирам точно, който касае единствено и само гробници, които трябва съвместно да се опазват между двете страни. Това е този прословут член, който се цитира постоянно и той не касае този паметник. А по отношение на разделението, искам да кажа, че всъщност този паметник винаги ще ни разделя. Никой никого не рита по кокалчетата и така нататък. Всъщност ние сме хората, които постоянно биват нападани и обиждани. Този паметник ще ни разделя именно за това не е тук неговото място и ние искаме просто той да се премести. Всъщност нашия инициативен комитет, това, което успя да направи, е да обедини хората по един чисто граждански начин. Това е автентична гражданска инициатива, толкова рядко явление в България, която впрегна ресурсите на едни от най-изявените общественици в България. Иво Инджев, например, успя чрез своя блог да направи нещо грандиозно, за един ден да събере необходимите пари за последното ни събитие. Успяхме да поканим Олег Памфилов, успяхме да направим връзка с господин Кнабе, който е директор на Музея на затворите в Щази. Тоест, по един чисто автентичен граждански начин, ние се опитваме да защитиме нашата позиция и да обединим хора, без да ритаме никой по никакви кокълчета. Няма да се ритаме по кокълчета, аз искам да... Николай, понеже дойде госпожа Алексова, искам да й дам думата и на нея все пак да каже своята... Така, тя е от Столичен общински съвет, нали, Лади? Точно така. От Столичен общински съвет. Значи, нека тя да ни разясни сега, чисто абсолютно като човек, който олицетворява властта. Има ли взето решение, каква е силата на това решение и защо то не се спазва? Разбрах. Вие не чухте въпроса. Да, съжалявам, закъсняхте. Въпросът е съвсем ясен. Кажете каква е процедурата. Има от 1993 година взето решение на Столичен общински съвет. Кажете ми каква е процедурата и какво може да се случи. Да ви кажа, на мен ми омръзна с това решение. Значи, решението на Общинския съвет трябва да се изпълняват в 6-месечен срок или в срока, в който са поставени. Това решение първо не е изпълнено, защото паметника не е собственост на общината, за да може тя да взима такива решения. Към 1993 година към 1993 година Министерство на културата обяснява, че това не е паметник, който е собственост на общината и общината няма право да взима такова решение. Тогава гражданите, доколкото на мен са ми казали, защото аз съм била доста малка към този момент, е имало жива верига около паметника, за да не бъде разрушаван, което означава, че има хора, които почитат този паметник. Аз не виждам причина защо ние трябва да се разединяваме и да търсиме къде да се караме в момента, в който страната ни е все още в криза. И защо трябва да го правиме по този начин? Защото очевидно пък има хора, които вземат различната позиция, организират се в граждански движения. Трябва да рушиме. Аз примерно мога да кажа, че на мен не ми харесва тази реклама там или нещо друго. И да започваме да рушиме. Имам един въпрос. Имам един въпрос към Гергана Алексова, той е лично от мен. Тя прави ли разлика между паметника на цар Освободител пред Народното събрание, който стои тук, може би вече 100 години и няма никакво желание никой да го бута напротив, и паметника на съветската армия? Просто тя прави ли разлика между двата паметника? Разбрах.